Аз съм Пепи Гейминг БГ и днес отново до нас е Хисти Геймър. Така, сега, много благодаря на Вики, който ми даде тази войска. Нямаше кой да ми даде. Много му благодаря, ако гледа клипа по-късно. Сега мисля да атакувам, но преди това... Ето го Вики. Така. Изчакваме. Ще атакувам с това. Но първоначално мисля да покажа атаката си. Какво мислиш? Ами, покажи. Ето ги Вики. Първо. Това е той. Отново много благодаря. И ето я атаката. Понеже нямаше кой ми даде заметръс, смених малко спеловете и го атакувах с схемата, която мислих да атакувам първия. Мисля по-набързо да я покажа. И се надявах да стане. Сега ще видите. Както виждате, една част от армията тръгна на дясно, другата наляво. И това не беше много добре. Спелки гледах да има навсякъде. Докато изведнъж от тук си помислих, че няма да успея на 3 звезди, понеже и времето свършваше. И така. И по някакво чудо успях. Мислих да го атакувам с дракони. По-щеше да стане, понеже имаше Air Defense му бяха навънка и два можех да му ги срута съвсем лесно и другите с дракони. И ето, че тук бият по танхала повечето. Докато не излизат тези скелети и уизардите се занимават с тях. Тук довършват танхала и го убиват. Останаха ми 10 секунди тогава и успях. Ето, че лъма 30 и мисля да почвам. Първо обяснявам. Това е той. Тук има пратена войска, която мисля да му изкарам и да му убия. След като убия, ще го почна от тук с заметръсните ето тези оградки около Gold Storage. И те ще прониква навътре, естествено, войската ми. Мисля да почвам, но преди това... Так. Хайде, пожелаем успех. Успех. Така. И почвам. Така. Всичко е готово. Сега изкарвам му я първо. Каквото си мислих, че ще има. И шаквам да го убият. И от тук гледах обхватите няколко пъти на близките оръжия. И реших, че така ще е най-добре. Но преди това леко трябва да му избия дракона първо, а балоните са лесни. Ето, така. После слагам тук трите голема и след това с уизърди ограждам малко. Добре, че на време предотвратихме бомбата. Сега дали ще влезе войската, да. Това е добре. И да не забравим заметръсните магии, чрез които ще проникнем навътре. Така. За сега е чудесно.
40%. Целта ми беше да проникна навътре към Танхал. И Хиси Геймър ми помогна малко с... мерси, че щях да изпусна. Ето, че отсекунала ни внимание за малко да забравя спелката на Уич. Но зато... Все Уичове в гласа. Но за това Хиси Геймър до мен. И 2 звезди, за това се стараех, но по-добре беше 3, но все пак той беше доста силен. Така, 2 звезди, чудесно. Мисля, че ще ги бием. Да. И от вчера пуснаха клан XP-то да е по 2, така че до 14 април. Така, който играе, има клан и е лидер или ко-лидер, пускайте колкото се може повече ларове до 14 април и гледайте да биете, естествено. Това мисля да е за този клип. Така че, ако ви е харесал клипа, дайте палец нагоре, абонирайте се за мен и чао! Чао!